1 Коринтини 15:57. Алелуя! Благодарим на Бога, който ни дава победата чрез нашия Господ Исус Христос. Благодарим на Бог, който ни дава победата чрез нашия Господ Исус Христос. Победата е чрез Господ Исус. Слава на Тебе! 2 Коринтини 2:14. Благодарим на Бога, който винаги ни води в победоносно шествие да триумфираме в Христос. И чрез нас изявява аромата на познанието на себе за себе си на всяко едно място. Благодаря Ти, Господи, че чрез нас, че чрез Христос Ти ни правиш да триумфираме и да и ни водиш в победоносно шествие на всяко едно място и изявяваш Твоето Евангелие. Слава на Тебе, Господи! Псалм 107:2. Нека изкупените от Господа да кажат така: тези, които Той изкупи от ръката на врага. Изкупените от Господа, от кого ги изкупи? От ръката, от властта на врага. Благодаря Ти, Ти си ни купил. Ти си ни купил от властта на Сатана. Ти си ни купил от ръката на Сатана. Ти си ни купил от царството на Сатана. И вече сме в Божието царство. Ние сме под властта на Исуса и не сме под властта на дявола, но даже имаме власт на дявола. Ето, давам ви власт да настъпвате на змии, на скорпиони, власт на цялата сила на врага и нищо няма да ви повреди. Слава на Бога! Нищо! Алелуя! Евреи 11:28. Чрез вяра Моисей празнува Пасхата и поръсването с кръвта, за да не може да ги унищожи, да унищожи първородните онзи, който, да не може да се докосне до тях, онзи, който унищожаваше първородните. Аз Ти благодаря, че чрез кръвта на Исуса, която поръсваме, кръвта, която беше пролята на кръста и която днес прилагаме и поръсваме, чрез нея можем да бъдем опазени да не се докосва до нас разрушителът. Чрез кръвта на Исус разрушителът не може да се докосне до нас. И сега един стих, прекрасен стих, който се намира в 1 Йоан 5 глава. Последният стих, мисля, че трябва да е някъде към 20 стих. 1 Йоан 5 глава може би да е 20 стих вече. И 18, 19, 20 трябва да е някъде. 1 Йоан 5:20 ли е? И този стих казва, че... Не този. 18 стих казва: който е роден от Бога, пази себе си и нечестивия не се докосва до него. Така ли е? Знаем, че всеки, който е роден от Бога, не се грешава. Но онзи, който се е родил от Бога, пази себе си и лукавия не се докосва до него. Който е роден от Бога, не се грешава. Не се грешава. Но пази себе си, да не би нечестиви да се докосне до него. Така че, Боже, Ти направи така, че наистина да не съгрешаваме, да пазим себе си, да пазим себе си, нечестивия, по никакъв начин да не се докосва до нас. Ние се молим в името на Твоя свят Син Исус Христос. Халелуя! Карбабабабабатефиребега! Ето, минахме през медният олтар в общи линии. Може и повече да се задържиме на него, но горе-долу минахме през медния олтар и ние Ти благодарим, Господи. И сега следващото, което идва, за което Те моля да ни прекараш през умивалника. Твоето Слово. Твоето Слово е нашето огледало. Твоето Слово е умивалника. Твоето Слово е светлина на пътеката ни.
И аз те моля за Твоето Слово, Господи. В името на Исус. Нека Твоето Слово да живее, да обитава в нас. Твоето Слово да се вселява богато вътре в нас. И ние да бъдем в Словото, да бъда в Словото и Словото да бъде в мен. Нека Словото Ти да стане кръв и плът в мен. Нека Словото Ти да завладее моето сърце. Да изпълни моето сърце, да се вкорени дълбоко в сърцето ми Твоето Слово. Нека Твоето Слово да породи вяра в моето сърце и да изпъди всяко съмнение, колебание и страх. Всяко съмнение, колебание, страх, неверие да бъдат изпъдени от сърцето ми. И нека Твоето Слово, Словото на вярата да изпълни сърцето ми. Да завладее моето сърце. Словото на Всемогъщия Бог. Твоето Слово е светлина, Твоето Слово е истина. Твоето Слово е моето огледало. Научи ме, Господи, да ходя в Словото Ти. Научи ме и те моля да ме измиеш с Твоето Слово, да ме измиеш. Да измиеш нозете ми, да измиеш ръцете ми, да ме измиеш с Твоето Слово съвършено. Да ме очистиш от всяко нечисто нещо посредством Твоето Слово. Както свещениците преди влязат да служат в светилището, са избивали ръцете и нозете си, за да могат да слугуват святите неща. Така те моля и ти да измиеш нозете ми и ръцете ми, за да мога да ти слугувам с свята премяна, да бъда свят и чист, като ти слуша, да не ти служа с нечистота. А, благодаря ти за Твоето Слово. Твоето Слово е живот. Твоето Слово ме съживява. Твоето Слово е живот за мен. Твоето Слово ме съживява. Аз ти благодаря за Твоето прекрасно, прекрасно Слово. Халелуя. Отдавам Ти слава и хвала за Твоето Слово, Господи. И чрез Твоето Слово, Господи, искам да вляза в светилището. Искам да вляза в светилището през вратата, която е Исус. Портата беше Исус, пътят. Искам да вляза през вратата в светилището, който е Исус, истината. Дай ми да познаеме не само Исус като пътя. Аз те моля да познаем Исус не само като Исус пътят, но да го познаеме като Исус истината. Истината. Само истината и цялата истина. Аз те моля да познаваме Исус като истината, единствената истина и цялата истина. Ей, това е прекрасно. Дай ни да познаваме Исус като истината, единствената истина и цялата истина. Както в съда казват истината, само истината и цялата истина. Така ние заставаме и искаме не само да познаваме Исус като единствения път за спасение, което беше портата за двора, но да познаваме Исус като истината, която е вратата за светилището. Истината. Исус като единствената истина. Той каза, аз съм пътят истината. Т.е. единствената истина и живота. Имаме порта, врата и завеса. Портата е пътя, вратата е истината, завесата е живота. И аз те моля, Господи, Ти да направиш така, че да познаем Исус като истината, единствената истина и цялата истина, не частична истина. И не да мешаме други истини. Истината, единствената истина и цялата истина. Арбабаши калабара теферибека. И да минем през вратата. Да познаеме Твоята истина. И истината ще ни направи свободни. Ха!
Страхотно, благодарите за това откровение. Господи, ти ми каза, ще познаете пътя и пътя ще ви направи свободни. Ти каза, ще познаете истината, истината ще ви направи свободни. Когато те познаеме като истината, когато познаеме истината в пълнота и познаеме Словото ти в пълнота, наистина ставаме свободни. Ще познаеме истината и истината ще ни направи свободни. Пътя ни спасява, истината ни освобождава, слава на Исуса. Халелуя. Труба шикала барате. И след това идва живота. Изобилният живот идва след това. Завеса. Идва след това. Благодаря ти за живота. Искам да опознаем Исус като пътят за спасение. Искам да го опознаем като единствената истина, вечната истина, пълната истина, за да бъдем свободни. И след това да ни дадеш да влезнем в живота. Да минем през завесата, която е живота, да ни дадеш оня изобилния живот. Първо идва спасение през портата, като познаем Исус като пътя. Идва освобождение, като познаем Исус като истината. И идва живота, като познаем Исус като живот. Слава на Тебе! Халелуя! Всичко това в скинята. Руба шикалабарабара тихирибика. Шикарабарабара тихирибика. Благодаря ти. Благодаря ти, че ни разкриваш истините си. Дам ти славата и хвалата. Исус, истината. А толкова малко те познаваме, Господи. Толкова малко, затова толкова малко свободни хора има. Защото докато човек не познае истината, не може да бъде истински свободен. Мнозина познават само пътя, но не познават истината. И затова не познават и живота. Няма изобилен живот. Истината, познаването на истината в пълнота носи свобода в пълнота. Харба шикала баба бара тиферебека. Благодаря ти. Да минеме през Исус вратата. Не само Исус портата, т.е. Исус пътя. Да минеме през Исус портата, който е пътя. Той е пътя за спасение. Да минеме през медния олтар, който е кръста и кръвта на Исус, за да бъдем очистени. Да минеме през умивалника, Словото на Бога, което да ни очисти. И да влезнеме през Исус, който е истината в светилището. И там в светилището. Алелуя. Златният светилник. Златният светилник. Златният светилник, действието на Святия Дух. Светлина. Идва светлина на пътеката ни. Идва светлина. Божието Слово става светлина за нас. Божието Слово става светлина на пътеката ни. Чрез действието на Святия Дух. И аз ти моля, Господи, наистина Святия Дух да озари пътеката ни. Чрез Твоето Слово, Святия Дух да озари пътеката ни, чрез Твоето Слово, златния светилник, да носи светлина, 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 озари пътя ни, Господи. И сега този път към Нигерия, аз те моля, озари пътя ни, Господи. Колкото и съпротиви да има, нека всичките да се разрушат, светлина на пътеката ни. Всички тръни да се махнат, нека огъня на Святия Дух да изгори тръните. Нека всяка клопка и примка на Сатана да бъдат разрушени. Заповядай на ангелите си за нас да ни пазят във всичките ни пътища, на ръце да ни вдигат, да не ударим камък ногата си. Всяка верига, която се опитва да ни вържи, да ни спре, да ни забави, нека да бъде разкъсана в името на Исус. Светилникът. И след това масата с присъствените хлябове. Благодаря ти за тая маса с присъствените хлябове. Исус каза, аз съм хляба на живота. Нека Твоето Слово, което е истина, вратата е истината,
светилника Твоето Слово светлина и след това присъствените с хлябове Твоето Слово, т.е. светлината е откровение, откровение върху Слово и след това присъствените хлябове Твоето Слово бъде храна за нас. Значи навън в двора не може да се нахрани човек. Навън в двора, ако не си в светилището, слушаш Словото и не се храниш с него. Храниш се в светилището. Господи, нека Твоето Слово да стане храна за нас вътре в светилището, присъствените хлябове. Твоето Слово да бъде храна за духът, душата и тялото ни. Твоето Слово да бъде храна за нас. Да я храниш, да ни храниш. Значи Словото ни храни в присъствието на Бога. Арба бабаши калабара тефиребика. Присъствените хлябове. Твоето Слово е хляб. Не само с хляб ще живее човек, но със всяка слово, всяка дума, която излиза от Божията уста. Там думите излизат от устата и ни хранят. В светилището. Слава на Тебе, Господи. Арба бабаши калабара фурба марате. Шепи капарата. И после... Шепи какво беше? Да, това обаче на английски така, обаче на български това е златният, как се нарича, харбаши калабабара тефирибика. Слава на Тебе, Господи. Шепи капарата. Аз избягах, тъй като ми показа английската дума, ми избягах българската. Шепи капарата форма мерате. Ами предучтиво. И това е в евреите. В евреите, виж, някъде 7 глава, 8, 9 глава започва там с какво е в скинията. Като четеме Библията на английски и после забравяме на български бяхи. Хурба шикаля, брате Ферибика. Шикара баба, брате Ферибика. Шипиката лабара, брате Ферибика. Кадилник. Кадилния отар. Шикара бала фурма марата, кадилния отар. С тамяна. О, слава на Тебе, Господи. Турба баба шикаля барата фирибика. Уханието. Шивек, съживи молитвата ни, Господи. Молитвата. Тамяна. Молитвата. Курба шикаля вътре в присъствието. Молитвата вече. Молитвата вече е различна в присъствието на Бога. Аз те моля, Господи, да съединиш молитвата с Словото и Словото с молитвата. Молитвата в Словото и Словото в молитвата. И те моля да ни заведеш, да сбързам за това, бързам да отидем там, да минем през завесата, което е образ на тялото на Христос. Тя се разкъса, както се разкъса тялото на Христос, беше разпънато и пътя към света свети и баш към присъствието на Господа е отворен чрез тялото и кръвта на Исус. Имаме дързост да влезнем в света свети. Защото великият първосвещеник влезна един път завинаги в света светих самите небеса, за да извоюва вечно изкупление за нас. Не с кръв от телци или агнета или козли, но със собствената си кръв великият първосвещеник влезе в света светих и проправи пътя, за да можем да минем през неговата, чрез неговата кръв. Така че завесата се разбра, завесата е Исус, животът. Самото присъствие на света и светих, със самото присъствие на Бога е вече кипи живот, извира и кипи живот. Различно, това е различно положение. Арба баши кала бабара тефири. В двора има плач, жертви, колене, кръв, миене, умиване, плътски действия. В светилището откровения, храна, освобождение и други такива неща, обаче вече като минеш Исус живота, Исус живота, завесата, Исус живота, ордата, Исус пътя, вратата, Исус истината, завесата, Исус живота, като минем там, вече влизаме в кипящия, врящия, в истинския живот на Господи. И ти благодарим за този живот, Господи. Изобилния живот, вечният изобилен живот, още тук да го преживяваме на земята. Изобилния живот във всяко едно отношение,
в святая святи в присъствието на Господа, там където е ковчега на завета. Ковчега на завета. Там наистина ние сме мъртви и там наистина Бог е жив. Слава на Бога! Той ковчег, ние сме мъртви чрез Той ковчег и Той е жив наистина в нас и чрез нас. Арбабаш, там е славата. Там слушаме гласа на Господа. Там чуваме и слушаме гласа на Господа в святая свети. И нека да се отворят нашите вътрешни уши да слушаме Твой глас. Там мястото на славата и там никакъв демон не може да припари. Слава на Бога! Демоните са навънка на двора. Демоните са навънка на двора, който мине през истината, а пък още повече през живота никой не може, никакъв демон не може да не може да отрая там. Защото Господ е огън прияждащ и прияжда враговете ни. Слава да бъде на Господа! Хорба да бълши краля бара, фурабате! Твоето свято присъствие. Дай ни да влизаме дълбоко и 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 дълбоко в Твоето свято присъствие. Скъпи Исусе, Ти си портата, Ти си пътят, Ти си вратата, Ти си истината и Ти си живота, Ти си завесата. И искаме, Господи, там, в Твоето присъствие, Твоето присъствие на живот, блика живот, извори на живот, там да пребиваваме, Господи, където е живот. Да ни къпеш в Твоя живот, да ни изпълваш с Твоя живот и от отробите ни да текат реките от жива вода, да можем да съживяваме и другите. Ето нашата родина има нужда от съживление, Господи. А как да дадем съживление, ако го нямаме? Как да дадем живота, ако го нямаме в себе си? Може ли човек да даде нещо, ако го няма? Ето аз отивам, Господи, искам да отида в Нигерия. Искам да отида, искам да се докосна до едно присъствие, искам да се докосна до едно помазание, искам да се докосна до едно пророчество откровение. Искам да вляза в едно положение, в един контакт, да вляза на едно ново ниво, Господи, за да мога да помогна на нашия народ, на нашата родина. Да мога да помогна с Твоята благодат. Имам нужда от повече и повече и повече и повече. Тая година искам стократно. Стократно искам тая година. Стократно. Както и сяд пося и пожена стократно по време на криза, по време на глад. И аз искам, Господи, да пожена стократно. И това, което искам стократно да пожена, не пари, не злато и сребро. Искам стократно помазание, стократна вяра. Искам да пожена стократно и не ще да го ограничавам, казвам поне стократно, за да не слагам граница на Твоето действие, защото Ти на Исус даде духът без мярка и аз не искам да ограничавам духът, искам без мярка, без мярка, защото Исус е нашия пример, без мярка. Орба баба шикала баба рафур рабате феребика. Ербикала, рубака, шика, рума, кепе, кепе, лепе, шека, прясно помазание, съживяване на вярата, вяра в невъзможното, вяра в чудесата, вяра в възкресяването на мъртвите, вяра в изцеление на всяка болест, вяра за изговаряне на всеки демон, вяра за творчески чудеса, вяра за укротяване на бурята и на вълните, вяра за изсушаване на смокинята, вяра за изкореняване на черниците и насаждането и в морето, вяра в името на Исус Христос, вяра, която върши невъзможните неща, защото няма нищо невъзможно за оня, който вярва в Бога. Няма нищо невъзможно с Бога, така че моля те за тази вяра да не дадеш. Алелуя! Алелуя! Кабабабарафурабаши калабабате феребека. Алелуя! Алелуя! Слава на Бога, ето молиме се. Вече един час, час и 24-5 минути.
И аз ти благодаря, Господи, за тая молитва, която ми даваш. А тя преминава като 10-15 минути. Молиме се, кабабара, фурабаши, калара, ти фирми. Алелуя! Слава, слава! Очакваме прекрасни неща от Бога. Аллилуйя. Аллилуйя. Отдаваме ти слава и хвала и ти благодарим, че ти чуваш молитвите ни. Ние с вяра ти благодарим, с тази молитва с вяра ти благодарим, защото няма нищо невъзможно с тебе. Благодарим ти, че ти си чул молитвата и си дал отговора вече. Според Марк 11 глава, 22 до 24 стих там. Каквото и да поискате, вярвайте, че сте го получили и ще ви се сбъдне. Мисля, че 24 стих е този. И аз ти благодаря, Господи, за това, че това, което сме се помолили, вече сме го получили. Според Марк 11:24. Каквото и да пишете в молитва, вярвайте, че сте го получили вече и ще ви се сбъдне. Отдаваме ти славата и хвалята за това, че ти си чул молитвата и че си дал отговор на молитвата. Преди да сме го видели, ние вярваме, защото вярваме на тебе, че ти си и че ти възнаграждаваш уния, които те търсят. И ние вярваме в Твоето Слово и Твоето обещание, че Твоето Слово е истина и Твоите обещания са истина. Отдаваме ти славата и хвалата. Арба Вага Батхи Рибика. Алелуя! Отдаваме ти слава и хвала. Ангелите на Господа са освободени и действат в резултат на молитвите ни. Благодаря ти, Боже. Кръвта на Исус е в действие. Името на Исус е в действие. Святият Дух е в действие. Словото на Бога е в действие. Много слово изговорихме. Всичко това в момента в духовния свят се движи. Стават неща, случват се неща в духовния свят. Благодарим ти, Господи, отдаваме ти славата и хвалата. Арба бабаши, керипети, лукуру баба, шикараба, тифирибика, албаба, шикала бабате. Всичко това в момента се случва. И ти благодаря, Господи, сега те моля за всеки един от нас и за братите и сестрите, за съня. Ти да ни говориш в нощно време. Понякога пускам нощно време, голяма част от нощта да върви Божието Слово. Не ви съветвам така да не ви се сърдят роднините. Моята роднина тук ме търпи, обаче някой може да не ви търпат с това нещо. Е, не само търпа, на мен е приятно. Даже е приятно да слуша злото. Обаче някой може да имат хора, които да не го харесват това нещо. И нощно време започваш да сънуваш сънища върху Словото. Може да една глава да е, да се слушаш, може една книга да се пуснеш. Благодаря ти, Господи, за това нещо. И Божието Слово те измива, те изчиства. Влияе върху съня. Много е интересно. Започва да насочва сънища и от време на време бам някое откровение през нощта. Защото ти не слушаш, ти спиш, не слушаш постоянно. Обаче по някое време някакво слово изниква и ти променя съня. Алелуя, благодаря ти, Господи. Арбаши калабарбара ти фирмек. Прекрасно е Божието Слово. Да се събуди с него, да легне с него. И очаквам просто да изригне вярата и да изригне помазанието. He touched me. Той ме докос. Ето тук една сестра казва: слава на Бога, докато се молихме за измиване,
На греховете ни усетих помазанието на Светия Дух и започнах да кашлям и ми олекна. Прекрасно. Радвам се, сестра, за тебе. Бог те благослови. Хубаво е така, като имате свидетелства, да ми ги изпращате малко по-подробно, не само с една дума, за да може и други хора да се насърчават за това, което Бог върши. Защото мнозина не вярват, обаче трябва да разпространим учението на вярата. Кабарафур рабаши карабарате. Слава да бъде на Светия Бог. И така, отдаваме ти слава и хвала, ето вече час и половина. И аз смятам с това нещо... Нещо имаш ли да споделиш ти? Благодаря на Бога, много се радвам на тези молитвени събрания и вярвам, че всички вие се насърчавате, защото най-важно е Неговото присъствие. Аллилуйя. И със Святия Дух, защото ако Бог не ни насочи какво да правим, ние не можем сами. Той казва, пребъдвайте в мене и така и аз ще пребъдвам във вас, защото без мене не можете да сторите нищо. Амин. Амин. Друга сега, друг брат пише, не спирам да се прозявам и чувствам лекота. Бъди свободен в името на Исус. И в името на Исус бъдете свободни, но помнете това. Ще познаете истината в пълнота. Исус като истината. Ще го познаете в пълнота. И Той ще ви направи свободни. Така че нека да тичаме да познаваме Господа. Не само да познаваме какво трябва и какво не трябва. Имаме ли право, нямаме ли право. С което постоянно продължават да ме занимават хората. Имам ли право, нямам ли право. Да вземем да напишем един нов закон, кой какво има право и кой няма право. И да се успокоиме. Ако хората толкова искат само има ли право, няма ли право, в исляма там се знае най-добре какво има право и какво няма право. Но тук се иска Богопознание. Да познаваш Господа, това е правото. И Йоан 3 глава, не 17 глава 3 стих казва, това е вечен живот. Какво е вечен живот? Какво имам право и какво нямам ли? Не. Да познават Тебе, единния истинен Бог и Исуса Христа, когато ти изпратил. Значи, да познаят Тебе и Сина ти Христос. Това е вечен живот, да познаваме Бога. Да познаваме Христа, това е вечният живот. Който не познава Христос, кой е вечен живот? Той не познава живот. Как да има живот, като не познава живот? Така че нека да се стремим да познаваме и казва, Сам 105.4. Търсете Господа и Неговата сила. Не само какво имаме право и какво нямаме право. Търсете Господа, обикнете го. Обичай Господа с цялото си сърце, цялата си душа, всичките си ум, всичката си сила. Да възлюбиш Господа. Търсете Господа и Неговата сила. Търсете лицето му винаги. Ето това е духовно, а не просто плътско християнство. И слава на Бога, Бог да се смили за нас и да ни води и да ни учи. Халелуя! Турба баба шикара бара фурна!